Специализирана полицейска операция след сигнали за купуване на гласове започна тази сутрин при акцията в Бургас, Сунгурларе и Руен. Са задържани общо 17 души и са образувани общо 9 досъдебни производства. Акцията продължава и към този момент, като и през следващите дни полицията ще проверява адреси, за които има сигнали за криминална дейност.